Откровение 14 глава, 8 стих. И един друг ангел, втори, го следваше и казваше: падна великия Вавилон, който напои всичките народи от виното на своето разпалено блудство. Втората ангелска вест, втората част от вестта, последната вест на милост към този свят, обявява падането на една фалшива система, на която автор е Сатана. Тази система е много добре измислена, така че да се противопостави на истината, да изглежда истинска в умовете на хората и да бъде представена като нещо, което действа и работи. Това Сатана постига чрез противопоставяне на Бога и, както разгледахме, чрез фалшиво представяне на Божия характер. Тази система се старае да осигури сигурност, претендира, че се старае да облагодетелства своите поданици. Но самата основа е поставена на погрешно място. Каква е основата на Вавилон? Миналия път разгледахме, че това е основа на бунт срещу Бога и основа на изградена върху основата на противопоставянето. Чрез внедряване на страх и заплаха, чрез фалшиво представяне на един Бог, който е разгневен и на когото ние трябва да се противопоставим, или пък трябва да му служим не по начина, по който той иска с любов, а от страх. Всичко това поражда в човешките взаимоотношения едно напрежение и едно противопоставяне. В тази фалшива система ние видяхме, че Божиите дарове, с които Той е надарил човеците и овластил човекът, са превзети от един и този, който е превзел всичко, претендира, че всичко е негово и че той може да управлява еднолично по най-добрият начин. И затова, когато се среща с Христос, той казва: всичко това ще ти дам, показвайки му царствата, богатствата на земята, изкривайки нищетата, мизерията и смъртта. Казва: всичко това ще ти дам, ако паднеш, да ми се поклониш. В замяна на поклонение или признание на властта, той се опитва да ни представи някакви дарове, които ще ни даде в замяна. Какви са тези дарове и каква е силата на Вавилон? В книгата Исус Навин, 7 глава, се разказва за разрушаването на Ерихон и падането на стените и завладяването му от Божият народ. И там плячката е наистина добра. Ерихон е един езически град, в който вавилонската система е добре развита и хората са доволни от това, което са постигнали, и те се покланят пред богатствата на този свят. И ето, Ахан е хванат на место престъпление, изявен е грехът му. И какъв е грехът му? 21 стих четем:
когато видях между плячката една хубава вавилонска дреха, 200 сикли сребро и една златна плоча, тежаща 50 сикли, пожелах ги и ги взех. И ето те скрити в земята сред чатъра ми и среброто е отдолу. С какво пленява Вавилон? С какво привлича? Красиви дрехи, красива външност, сребро и злато. Това е материалната изява на богатствата на Вавилон, които Сатана ни ги предлага в замяна на това ние да му се покланяме. Бог беше казал за Ерихон, че като първи плод е изцяло обречен. Това е първият град, върху който Бог дава победа над израелтяните. Първото нещо е обречено на Бог. И Бог беше заповядал нищо да не се взима. И това беше един изпит пред израелтяните. Те сега щяха да покажат дали се покланят на живия Бог, дали му имат доверие, дали този Бог, който е изявил силата си, любовта си, грижата си, превеждайки ги през много опасности, извеждайки ги от Египет и минавайки през цялата тази пустиня, дали сега в края на пътя, когато ще завладеят обещаната земя, те ще се окажат верни на Бога и дали в свой ум те разсъждават правилно, а именно, че доброто, благото, радостта, щастието, мира и въобще живота идва от Бога, или в своя ум все още носят египетското схващане за това, що е добро и що е благо и откъде идва то. И ето, че един от тях има свой обект на поклонение, не Бога, а златото, среброто и дрехите, т.е. материалните блага. И когато ние се стремим и пренебрегваме Божите изисквания, за да придобием злато, сребро и всичко това, което можем да си купим с пари, това означава, че ние се покланяме не на Бога, а сме идолопоклонници. И така тази история, записана в Исус Новин 7 глава, показва, че евреите, за съжаление, все още бяха идолопоклонници. В цялата тази история, така, когато я четем, оставаме с впечатление, че сякаш Ахан е бил единственият, който е пренебрегнал Божиите изисквания и затова Божият народ всъщност е изгубил благословението. И тогава отново тази система на Вавилон, която ни кара да унищожаваме всеки, който е виновен, за да се подобри положението ни, че същата тази система, която беше в Ахан, той беше предаден на смърт и убит от израелтяните. И какво може да очакваме, когато има една черна овца в цялото стадо и тя е унищожена? Ами нещата да тръгнат по идеалния начин. Да, ама не. След това четеме в историята на Израел, че те постоянно падат в идолопоклонство, постоянно се отдалечават от Бога. И това ни показва само, че проблемът с греха е много сериозен и че Ахан не е бил единственият. Той е бил проявата на едно всеобщо явление. И допускайки наказание по този начин, чрез убийство, Бог задейства съдебната система, която е в сърцето на Вавилон, за да удовлетвори
умът, който желае да наказва. Целият народ убива Ахан с камък. Отново се връщам на нашата схема и можем да кажем, че извратяните са все още в двора, където действа наказанието за престъплението. Тук на жертвения олтар наказанието за греха е смърт. Само че така не се разрешават проблемите. Така може да ни се струва, че ще се разрешат проблемите, но историята, човешката история, в част от историята на Израел, показва, че нищо така не се разрешава. Напротив, чрез тази система за наказание, чрез тази система Божият Син беше принесен в жертва, обвинен и принесен в жертва. И по този начин той изяви истината, че Бог не желае смърт, но все пак предава своя Син, за да удовлетвори нашите грешни изисквания и за да видим славата на Бога, който дори тогава не се противопостави. За да могат да ни се отворят очите. И едва в Новия Завет има една група, за която се изпълняват обещанията, че законът ще бъде вложен в сърцата им и няма всеки да учи ближния си, познай Господа, защото всички ще го познават. За съжаление, християнската история е пропита с кръвопролитие и войни, защото умът все още на тези християни е далеч от Бога, далеч назад в езичеството. Поради неправилното представяне на Христовата жертва, като жертва, която е изисквана от Бога, за да може да прости. По този начин обаче човек не може да бъде преобразен, защото той в своя живот възпроизвежда това, в което вярва. И ако вярва, че Бог изисква жертви, за да прости, изисква наказания, то ние ще сме тези, които ще възпроизвеждаме и ще наказваме другите, за да бъде удовлетворена нашата система за справедливост. Обаче тези, които приемат Христос и Неговата жертва, като изява на човешкото желание да умъртви Божия Син и видят, че че ние сме тези, които убиваме и желаваме смъртта, това ще ни преобрази напълно. И тогава няма да искаме да наказваме другите. Когато Христос живее със своя Отец в нашите сърца и когато кръстът бъде разбран за неговата правилна светлина и видим славата на Христос, тогава ние ще спрем да желаеме страданието на другите, ще спрем да желаеме да ги наказваме, ще живееме за благословение на хората около нас и ще прощаваме както Христос е простил. И по този начин системата на Вавилон ще бъде изобличена. Тази система има сила само когато Божият характер е изопачен и изкривен. Само когато Бог е представен като някой, който желае да му се отплати за направените грешки, който изисква наказание. Тогава, чрез тази вяра, системата на Вавилон има сила да застане като посредник между грешното човечество и Бога и да започне да изисква индулгенции, пари и да обогатява себе си. И грешното човечество, вярвайки на тази лъжа, да продължава да греши и да се плаща греховете по най-различен начин. Не вече чрез пари на църква. На църквите, защото Вавилон има дъщери. Това са всички църкви, които отхвърлят последната вест на милост. Това са всички църкви, които
отхвърлят оправданието чрез вяра, такова каквото е дадено чрез Божиите вестители и навместо него поставят своята правда. Едно погрешно представяне на Божият характер. И Сатана работи чрез тази система, като представя Бог като един, който или наказва, или пък е толкова добър, че няма проблем да си вършим каквито и искаме грехове. Той всичко ни е простил там на кръста. Платил е всичката цена. И затова много от християните казват, закон е прикован на кръста, той вече няма значение. Всичко това е следствие от виното или погрешните доктрини на Вавилон. Изразява се в погрешни действия. Погрешните действия са действия, които нарушават законът на живота. Законът не е, който е дал Бог, не са произволни правила, които Бог просто си е измислил. Те са закони, според които Създателят е устроил живота. И всеки архитект, всеки конструктор, всеки, който произвежда нещо, той прави спецификация и дава закони как е направено и как трябва да се обслужва даденото произведение, било лека кола, било сграда или нещо друго. И това не са произволни измислици, които конструкторът е решил просто да напише нещо. Това са действителни изисквания, които ако бъдат нарушени, колата ще спре да работи, къщата ще почне да се срутва и така нататък и така нататък. Вавилон обаче представя Божия закон като произволно наложен от Бога, който няма никакво отношение към благополучието и живота, а просто Бог си измисля някакви изисквания, за да ни изпитва дали го слушаме и така нататък. Нищо подобно. Бог е любов и Той нито изкушава някой, нито изпитва някой, защото Той познава нашите сърца по-добре, отколкото ние познаваме себе си. Но ни казва, ако искате да живеете, това е законът. Това е законът на живота. Именно поради тази причина, самото естество на вавилонската организация на нещата води до естествено разрушение. Противопоставяйки се на законите, дадени от Създателя, естественото последица от всичко това е разрушение. Само че за да задържи своята претенция за вярност, знаете какво казва Вавилон? Когато настъпят естествените последици от нарушаването на Божия закон. Какво става, когато един човек не се грижи добре за здравето си? Бог е казал, това е диетата ти, това е начинът на живота, давам ти законите си. Обаче ние казваме, не, на мен ми е по-добре да си ям сладко, да си пия алкохол, да пуша цигари. И това казваме няма никакво отношение към здравето. И когато дойде болестта, какво казват хората? Бог ме наказва. Чували ли сте? Казва, защо Бог ме наказва? Защото Той възпроизвежда свое мислене, наследено от Вавилон. Законите са произволни, те нямат никакво отношение към никакви последствия. Обаче, когато дойде злото, болестта, тогава отново прехвърляме вината си на Бога и казваме, Бог ме наказва или Бог го наказва. Но Създателят няма нищо общо с това. Така естеството на Вавилон води към падане и към разрушаване. Нещо повече. Бог не само, че не разрушава творението си, не само, че не произвежда болести и смърт, Бог в голямата си милост и търпение поддържа
грешник. В своята благодат Бог ни търпи, в своята любов Той удължава нашите дни, за да можем да стигнем до покаяние. Само че тази Божия благодат, която дава живот и на грешните, е тълкувана превратно, като нещо, което е съвсем естествено и нормално. Не. Нищо естествено няма в това грешника да продължава да живее. И понякога дори грешниците живеят сякаш по-дълго и по-добре, отколкото праведните. И си казваме, това не е справедливо. Това е справедливо, брати и сестри, защото грешникът има повече нужда от благодат. За този, който е праведен и е намерил Бога, за него няма проблем. Той дори да изгуби живота си, той дори да изгуби имота си, парите си, това не е никакъв проблем за него. Защото неговото доверие е в Бога. Той няма да го преживее толкова дълбоко. Дори живота си да изгуби, неговия живот е скрит в Бога, така че при възкресението ще го получи. Големият проблем са тези, които се противопоставят на Бога, защото Бог ги обича и продължава да им показва милост и да ги кани. Ден след ден, месец след месец, година след година. Докато грешникът твърдо постави себе си далеч от Бога. Без никакъв шанс ума му да се върне назад. Говорили сме и за това, за човешкият ум, как е устроен той, как възприема нещата, как бива обучаван и възпитаван. И когато настъпи един момент, в който човек вземе окончателно решение против Бога, Бог знае този момент. Дори човека може сам да не осъзнава, че вече е стъпил там, където връщане назад няма. Тогава, всъщност, човешката съдба е окончателно запечатана. Ще дойде един момент в бъдещето, в края на последните дни, който е записан в Откровение, 22 глава, 11 стих. Който върши неправда, нека върши за напред неправда. Който е нечист, нека бъде и за напред нечист, и праведният нека върши за напред правда, и святият нека бъде и за напред свят. Ето и да скоро. Това е моментът, в който всички земни жители, всеки ще бъде поставен там, където сам е избрал. Откъдето връщане назад няма. Това ще бъде след изявата на Божията слава, вестта на четвъртият ангел, която ще бъде прогласена с голяма мощ, и всеки човек, всеки жител на земята ще може да вземе решение за или против Бога. Когато това стане, Христос ще излезе от небесното светилище и няма да има никой възможност за промяна. Тъй като Бог е дал всичко от себе си, за да убеди всеки ум. Но тъй като Бог не се налага и не насилва никого, всеки има абсолютно свободното право да избере на чия страна да застане. И тогава множеството земни жители, разбира се, както ни се казва, ще изберат да застанат на страната на противника. И така, падна Вавилон. Падането на Вавилон се случва внезапно. Това е прилича като на бомба, която се взривява изведнъж. Или като тенджера под налягане,
или като някакъв балон, който се надува. Налягането става по-силно и по-силно, но нищо не се случва. Но идва един момент, в който се спуква. Внезапно пада Вавилон. Също това е резултат от това, което Вавилон учи. И начинът, по който Вавилон се опитва да установи една световна империя. Чрез неправда, нарушавайки Божият установен ред, който подбужда гневът на народите. И точно когато Вавилон се смята за сигурен и непревзимаем, точно тогава той е превзет. Миналия път разглеждахме за първият Вавилон, за Вавилонската кула, за принципите, които са установени там, за ограбването на хората, за конфискуването на земята и въвеждането на монетарна система, т.е. чрез пари. Божиите дарове са иззети и на хората им е предложено пари. Злато, сребро. Има един втори Вавилон в историята и това е Вавилонската империя, която в своя апогей при цар Навуходоносор около 608-9 година преди Христа превзема Божият народ. Знаете ли защо Вавилон придобива сила? Каква е причината за това Вавилон да придобие сила? Една система, която се противопоставя на Бога. Второ летописи, 36 глава, 14 стих, четем. При това всички по-главни свещеници и народът преумножиха престъпленията си според всички мерзости на народите и оскверниха дома на Господа, който той бе осветил в Ерусалим. И Господ, Бог на бащите им, ги предупреждаваше чрез своите посланици, като ставаше рано и ги пращаше, защото жалеше народа си и обиталището си. Но те се присмиваха на Божите посланици, презираха словата на Господа и се подиграваха с пророците му, докато гневът му се издигна против народа му, така че нямаше вече изцеление. Ето го този момент, с който говорим. Няма повече изцеление. Бог е направил всичко възможно, но човек се е поставил извън пределите на Божията благодат, чрез собственото си решение да нарушава Божите изисквания. И тук има една градация. Тя е много важна, защото Бог поставя ръководители, старейшини на своя народ, свещеници, пастори, хора с авторитет. Обаче се казва, по-главните свещеници и народът преумножиха престъпленията си. Свещениците, които са на заплата и които са поставени от Бог, освободени от обикновените човешки задължения да се грижат за прехраната, а те са хранени специално от Бога, те започват да вкарват в Божия дом, в църквата, сред Божия народ, принципите на идолопоклонство. И народът започва да греши. И започва да постъпва според мерзостите на околните народи. Какво прави Бог? Изпраща своите посланици. Кои са тези посланици? Пророци. Платени ли са пророците? Не.
не са платени. Те са хора от обществото, обикновени хора, които обаче имат близка връзка с Бога, които се отдават на влиянието на Святия Дух и получават Божиите вести. Тези хора с риск за живота си отиват да предупреждават народа. Но главните свещеници, които харесват системата на Вавилон, обичат парите, обичат хубавите дрехи, хубавата храна. На тях не им харесва това, което пророците казват. И отхвърлят вестите и учат народа да отхвърля тези вести. И по този начин престъплението се преумножава, докато се стигне до там, че няма изцеление. Те, казва, и се присмиваха на Божите пророци, на Божите посланици. Не само, че не ги слушат, отиват отвъд това, да им се подиграват, да им се присмиват. Присмиването или подигравките, това е основен инструмент, с който Сатана действа. И особено към младите се обръща. Сатана добре е опознал човешкият ум и добре знае на какво се поддават особено младите. Когато си в една компания и ти се подиграват, не знам дали сте го преживявали. Е доста тежко. Когато човек е семеен, на по-голям възрастен, стабилен, тогава подигравката няма толкова голяма сила върху живота. Когато човек е зрял, но когато все още не е зрял и му се подиграват, тогава е тежко. Не знам дали сте изпитвали подигравки за вярата си. Ваши съученици, приятели, когато научат, че вярвате, смеят ли се? Подиграват ли се? На мен са ми се подигравали. И знам колко е тежко. Но винаги съм намирал утеха в Божието присъствие. Когато се помоля на Бог, Той ми дава винаги своя мир. Защото най-скъпият и най-добрият приятел на всеки е Христос. И така, Вавилон идва вследствие на отстъплението, отстъпничеството на Божия народ. А за да има Вавилон сила, това означава, че Божият народ не е на мястото си. В края на времето, в което ние живеем, пророчеството казва, че Вавилон в лицето на отпадналия протестантизъм и цялото това обединение на християнски общества ще придобие сила. И отново причината е същата. Причината е, че Божият народ не стои на мястото си. Проповедници, свещеници на първо място, които се привързват към вавилонските дрехи, злато и сребро, както Ахан, предават истината и по този начин се покланят на принципите на Вавилон. И Вавилон влиза в църквата. Затова още от времето на Елън Уайт, която предупреждава, е нещо нормално в средите на Божия народ да се парадира с скъпи дрехи, с скъпи коли, с скъпи имоти, с материални неща. Принципите на Вавилон. Именно за това католическата църква и още всички дъщери на Вавилон, те са богати. И с тях търговците търгуват. И казват, тези, които имат кораби по морето, се обогатиха от чрезмерния и разкош. Това е принципът на търговията, принципът на парите, злато, сребро, богатства. Но това е следствие от
това, че Божия народ отхвърля Божите благословения и се привързва към материалния свят. И Бог дава това нещо да се развие. В древния Вавилон се развива в продължение на 70 години, когато Божият народ е отведен там в плен. Но Бог не ни оставя. Бог не оставя своето наследство. Той може да го остави да бъде изпитано, да мине известно време, но в края на времето Бог отново се застъпва за наследството си. И Вавилон, краят му идва. И той ще падне. Както е паднал първия път, така падна и втория път, неочаквано, внезапно, за една нощ, точно когато царят и неговите големци се веселяха и смятаха, че живеят в една непревзимаема крепост. За една нощ цар Кир превзе Вавилон и сложи неговия край. Знаете ли на кой е символ цар Кир? Христос. Нека да прочетем пророчеството за цар Кир, намиращо се в Исаия, 45 глава, от първи стих. Така казва Господ на помазаника си, на Кир, когото аз държа за дясната ръка, за да покоря народи пред него и да разпаша кръста на царе, за да отворя вратите пред него, та да не се затворят портите. Аз ще ходя пред тебе и ще изравня неравните места. Ще разбия медните врати и ще струша железните лостове. Ще ти дам съкровища, пазени в тъмнина, и богатства, скрити в скривалища, за да познаеш, че аз съм Господ Израилев Бог, който те призовавам по името ти. Заради Яков, служителят ми, и заради избрания ми, призовах те по името ти, дадох ти почтенно име, ако и да не ме познаваш. Аз съм Господ и няма друг. Няма Бог освен мене. Аз те опасах, ако и да не ме познаваш. За да познаят хората от изгрева до залеза на слънцето, че освен мене няма никой. Аз съм Господ и няма друг. Делото на цар Кир е символ на делото, което извършва Божия Син в духовен смисъл. Всичко това, което има физически видими измерения, има и своите духовни отражения. Системата на Вавилон са всички фалшиви учения, които карат хората да треперят от един разгневен Бог и да се склонят да дават много пари, за да си изкупват греховете, или, казвам с други думи, оправдание чрез дела, е разбита от Христос, Божия Син. Всички тези неравности, всички тези фалшиви учения по отношение на Бог и Неговия характер са унищожени в лицето и делото на Исус Христос. Във втори стих ние прочетохме: ще разбия медните врати и ще струша железните лостове. Ако отидем отново в храма, там където има мед, е дворът. Меден олтар, меден умивалник, символи на страданието. Там, където се принасят жертвите. Тук е службата на един Бог, който бива задоволяван чрез страдание, чрез жертва и смърт. Когато идва Христос, Той разбива всички тези фалшиви представи за Бога, унищожава ги. И затова в Новия Завет днес ние не принасяме жертва. Защото Христос е разбил, както се казва, медните врати, е изтрушил желязните лостове, с които човешкото съзнание е пленено, за да служи от страх. И когато всичко това е разбито и отворено, тогава какво се вижда? Съкровища. Ще ти дам съкровища, пазени в тъмнина,
Кои са тези съкровища, които са пазени в тъмнина? Когато идва Христос и започва да проповядва за Божията благодат, за Божието прощение, за Божията милост, за когато изговаря проповедта на планината на благословението, хората са привлечени, те с отворени очи и слушат невероятни думи и тяхните души са пълни с удоволствие и радост от един Бог, който прощава. Един Бог, който е толкова красив и богат и изобилен в своите благословения, който дава всичко, което имаме нужда. Най-доброто. И когато е разбито тази фалшива представа за Бога, която е карала хората да се страхуват и да обогатяват определени църковни кръгове, хората са изпълнени с богатство. Съкровища, пазени в тъмнина. Съкровищата, които истините, които Сатана е пазил дълго време от погледа на хората, за да служат на един фалшив Бог. Христос идва и разбива всичко това. И ни дава съкровища, богатства, скрити. И ние познаваме истинският Бог, Израилевия Бог, който ни е призовал. Той ни уверява, че ние сме скъпоценни в Неговите очи. Чрез Христос. Намираме ли стойност в самите себе си, когато виждаме Христос, какво е направил за мен лично? Призовах те по име и ти дадох ти почтено име, ако и да не ме познаваш. Дори да не сме познавали Господ, Той ни дава почтено име. Казва, ти си скъпоценен за мен. Виж, аз дадох всичко за теб. Разбира се, тук думите се отнасят за цар Кир, който не е познавал Бога, но Бог му се открива. За да познаят хората по цялата земя, от Израел до зале слънце, че освен мен няма никой, аз съм Господ и няма друг. Ето това е истината, която просвещава земята, която се противопоставя на вавилонската измама. И когато истината възтържествува, тогава Вавилон пада. Но Вавилон ще падне само когато истината за Бога заживее в нашите сърца. Вавилон ще бъде изобличен с живота на хора, които имат христоподобен характер. Вавилон няма да бъде изобличаван и борбата срещу Вавилон не се води с същите оръжия, с които Вавилон воюва. Нито с пари, нито с някакъв вид насилие, нито с страх, нито с заплаха, нито с обвинения. Вавилон ще падне. Той е защитен от тази гледна точка. И днес, ако започнете да говорите против някоя църква, просто няма да ви повярват. Тя се е обградила достатъчно добре. И малцина са тези, които достигат в най-интимните кътчета на църквите, изкачват се на най-високите нива. И едва тогава разбират, че цялата система там е гнила. Но нещата са доста добре направени, така че тази информация да не излезне, или ако излезне, просто никой да не повярва. От тази гледна точка Вавилон и нейните дъщери са много добре подковани. Но когато се появи един народ, който носи Божието име и в сърцето си има Христос, тогава едва ще се забележи контраста между падналата Вавилонска църква и истинският Божий народ. Точно това предизвика падането на
католическата църква в средновековието. Реформацията нанесе тежък удар. Не чрез оръжие, не чрез нещо друго, но в контраст с фалшивите учители на Вавилон, които тънеха от богатство, бяха затънали в грехове, се появиха хора скромни, които познаваха Писанието и водеха един чист и свят живот. И те можеха да обвинят и да нанесат смъртната рана на Вавилон, на тази фалшива система. Само че Вавилон отново ще се издигне. Отново ще придобие сила. И това ще отново по причина на грехът на Божия народ. И това се повтаря многократно в човешката история. Но Библията ни говори и за едно последно, окончателно падане на Вавилон в края на времето. Падане на духовния Вавилон. В Еремия 50 глава и 51 глава, тия две глави се говори много за падането на Вавилон. Докато Еремия съветваше Божия народ да се предадат на Вавилонския цар, за да им бъде по-добре, защото участта вече беше решена. Изглеждаше, че той е протеже на Вавилон. Само че нещата за голяма изненада на вавилонците се обърнаха срещу тях. И пророк Еремия започна да говори точно в апогея на Вавилон, когато изглеждаше, че това царство ще пребъде до века. Започва да говори за падането на Вавилон. Да го предупреждава. Защото греховете му натегнаха. И там в Еремия 50 глава се казва: словото, което Господ говори чрез пророк Еремия за Вавилон и за халдейската земя. Известете между народите, прогласете и вдигнете знаме, прогласете, не крийте, казвайте, превзете Вавилон. Посрами се Бел, разруши се Меродах, посрамиха се изваяните му кумири, срушиха се идолите му. От север възлезе народ против него, който ще опустоши земята му. И никой няма да живее в нея, и човек и животно ще бягат надалеч. На север от Вавилон е Персия. Персия идва в лицето на цар Кир и превзема Вавилон. Всъщност северната страна е страната на Бога. Страна казваше: ще възляза над висотата на облаците към най-крайните страни на север. И ето от север излиза народ против него, който ще опустоши земята му. И никой няма да живее в нея, ни човек, ни животно. Ще бягат надалеч. В онези дни по това време, каза Господ, ще дойдат израелтяните заедно с юдеите. Като ходят, ще плачат и ще търсят Господа, своя Бог. Бог е допуснал Божият народ да отиде в плен, само за да разбере своя грях. И това, че без Бог нищо добро не може да ги очаква. И тогава те идват, Божият народ идва и търси с плач Господа. И забележете в 5 стих. Ще питат за Сион с лица обърнати към него и ще казват: елате да се присъединим към Господа в вечен завет, който няма да се забрави. Идват от плен израелтяните, които са били във Вавилон, където има грях, и с плач търсят Господното лице и искат да се присъединят към Господния вечен завет.
Помните ли първата тема, когато говорихме за Вечния завет? Когато Господ се заклева и Христос дава обещание, че ще служи за най-доброто на цялото творение. И това, което казва Господ, и това, което прави, то е най-доброто за творението. Едва сега обаче, след поредица от неуспехи, Божият народ Израел идва с покаяние. И то не е целия, само един остатък. Търси Бога с плач и иска да влезне в вечния завет. Един завет, който няма да се забрави. 6 стих. Людите им бяха като изгубени овце. Пастирите им ги заблудиха, накараха ги да се скитат по планините. Те се скитаха от планина на хълм и забравиха кошарата си. Всички, които ги намираха, ги изяждаха. И противниците им казваха: не сме ние виновни, че те се грешиха против Господа, обиталището на правдата, да, против Господа, надеждата на бащите им. Ето отново, пастирите са от тези, които биват държани отговорни от Господа, които заблуждават хората, вярващите. Поради тази причина се разпръскват и отиват в плен на Вавилон. Заблудени овце, скитат се по планините, разпръскват се, търсят истината. Защото няма истински пастор, като какъвто е бил Христос, а има пастори, които са жадни за пари и за власт. Людите им бяха изгубени. Пастирите им ги заблудиха. И всички, които ги намираха, ги изяждаха. Отново Вавилон е възвеличен поради това, че е сред Божият народ, Божията църква се говорят заблуди и по този начин се разпръскват хората и стават храна на тези, които ги намират. Вестта е: бягайте от Вавилон, излезте от земята на халдейците и бъдете като козли пред стадо. Защото ето, аз ще повдигна и ще доведа против Вавилон голями народи, събрани от северната земя, и те ще се опълчат против него. Оттам ще го превземат. Стрелите им ще бъдат като насилен изтребител, който не се връща празен. Призив за бягство. Излезте от сред нея, люде мои. Как да излеземе, като там ни е добре? И ни е приятно, и сякаш всичко е наред, имаме си приятели, нямаме притеснения. Вестта е: бягайте, излизайте, защото Вавилон в един миг ще падне. И който не чуе предупреждението, ще пострада. И Халдея ще бъде разграбен. Всичките й грабители ще се наситят, каза Господ. При все, че се радвате, при все, че се веселите вие, обирачи на наследството ми, при все, че скачате като телица по трева и цвилите като яки коне, пак майка ви ще се посрами много, родителката ви ще се смути. Ето, тя ще бъде последна от народите. Земя пуста, суха и непроходима. Вавилон пада поради грехът. В 16 стих четем, че тя е поразена с меча. Изтребете от Вавилон се яче, и онзи, който държи сърп по време на жетва. Поради страха от лютият меч, нека всеки се върне при народа си и нека всеки избяга в земята си. Кой е мечът? Божието Слово, Божията истина, която поразява. Какво е следствието от тези, които напускат Вавилон и се слушат във вестта? И ще доведа, 19 стих, и ще доведа Израел пак в пазбището му. Той ще пасе по Кармил и Басан, и душата му ще се насити по Ефремовата планина в Галат.
В онези дни, в това време, казва Господ, ще търсят неправдата на Израел, но няма да я има, и греховете на Юда, но няма да се намерят, защото ще простя на оцелелите, които остават. Прилича ли ви това на някоя специална вест? Падането на Вавилон и възвръщането на Божия народ у дома е провокирано от една вест. И вестта е оправдание чрез вяра. Казва, ще търсите неправда в Божият народ, но няма да намерите. Защото ще им простя беззаконията. Те са вече вътре в светилището. Те са простените. Докато сме тук в двора и извън двора, при езичниците, Сатана има власт. И той казва, плащайте си и убивайте животни, а и хора, за да ви бъде простено. През средновековието папата е обявявал прощение за всички грехове. Знаете ли кога? Не само чрез индулгенция. Чрез избиване на така наречените еретици. Който убие еретик, простени са му греховете. Това е казал папа. Ето тук в двора. Бог иска жертва, за да прости. Ако вярваме на това, тогава ще се стигне до убийство не само на животни, но и на хората. И това е неизменен принцип. И този принцип в края на времето ще действа с пълна сила. Знаете ли кога и как ще се изяви? Чували ли сме за смъртния указ в края на времето? Който ще обяви всички еретици за така наречени еретици, че заслужават смърт. И подобно на времето на царица Естир, когато Божият Израел беше осъден да бъдат избити всички в един ден, така и в последното време, чрез вяра в точно тази жертвена система, хората ще бъдат готови да ни убият, за да получат Божието благоволение. Но Библията ни говори за нещо друго, че Бог ни прощава без да има нужда от каквито и да е жертви, индулгенции и така нататък. И само когато бъдем опростени чрез Христос, чрез правилно разбиране на кръста, тогава ще търсят неправда в нас, но няма да намерят. Това означава, че Божият народ ще живее без грях в края на времето. Ако сме тук и принасяме жертви, ние ще останем грешници. Жертвите не могат да ни изчистят. Падането на Вавилон. Бягайте от него, защото греховете му стигнаха до Бога. По-надолу в 33-34 стих се говори за изкупителите. Така казва Господ на силите. Израелтяните са огнетени са и юдеите. Всички, които ги плениха, ги държат, отказват да ги пуснат. Но изкупителят е немощен. Господ на силите е името му. Непременно ще се застъпи за делото им, за да успокои света и да смути вавилонските жители. Вавилон държи здраво в плен своите поданици. Това го прави чрез фалшивите учения и чрез страх от наказание. Отпадналите църкви винаги казват, че ако напуснеш тяхните редици, ти се излагаш на Божия гняв и ще губиш спасението си. Вавилон е този, който поставя себе си на мястото на Бога и който започва да произнася вечни присъди. Ако някой ви каже, че напускайки църквата или не вярвайки точно както те говорят, ще си изгубите спасението, това трябва да бъде сигурен знак, че тази църква или този човек, поне в частност, не проповядва истината, а е част от фалшивата система на Вавилон.
Защото Библията е ясно. Прощението и изкуплението е само чрез вяра в Христос, а не чрез принадлежност към някакво общество. Всичко това ще бъде изявено и в края на времето Вавилон ще бъде запустен. Падането ще бъде толкова огромно, че всички ще гледат с ужас на загубата. И това е добре описано в Откровение. 18 глава, 4 стих. И чух друг глас от небето, който казваше: излезте от нея, народе мой, за да не участвате в греховете й и да не споделите язвите й. Защото греховете й стигнаха до небето и Бог си спомни нейните неправди. Въздайте й, както тя е въздала. Да, платете й двойно според делата й. С чаша, с която е черпила, почерпете я двойно. Колкото е прославила себе си и живяла разкошно, толкова мъки и печали дайте. Защото тя казва в сърцето си: седя като царица, не съм готовица и печал няма да видя. Затова в един ден ще дойдат язвите й. Мор, печал, глад, и тя ще изгори в огън, защото могъщ е Бог, който я съди. И земните царе, които са блудствали и живяли разкошно с нея, ще заплачат и заридеят за нея, когато видят дима на изгарянето й. Отдалеч ще стоят поради страха от мъките й и ще казват: горко, горко на тебе, велики граде, Вавилоне, могъщи граде, понеже в един час дойде съдбата ти. И земните търговци ще плачат и ще жалеят за нея, защото никой вече не купува стоките. И са описани стоки от злато, сребро, ценни камъни, всичко това, с което Вавилон е печеляла хората и е търгувала с тяхните души. Всичко се срива за един ден, защото Вавилон не е поставен на правилната основа Христос, а е поставен на съвсем друга основа, на едни фалшиви доктрини, лъжи по отношение на Божия характер, по отношение на изкуплението и оправданието чрез вяра. 51 глава на Еремия отново говори и предупреждава за падането на Вавилон. Там е разказано как Вавилон е смазан от Израел. Това е истинският Израел, който проповядва истината. Как са пресушени реките. Това е завладяването на Вавилон. Река Ефрат е пресушена и по този начин войските на цар Кир влизат в Вавилон. Как е премахната силата на Вавилон. Всъщност, 51 стих на Еремия, 51 глава, говори за един от греховете на Вавилон. Засрамиха се, защото чухме укор, срам покри лицето ни, понеже чужденци влязоха в светилищата на дома Господен. Еремия 51-51. Когато Вавилон идва на власт, влизат в Божия дом и вземат Божиите вести. Същото нещо се случва и в духовния Израел. Божията църква е превзета от Вавилон и в светилището, там където е крепост на истината, влизат фалшиви учения. И това е знак, че Вавилон е на власт, а Божия народ е в плен. Когато сред Божия народ влизат вавилонски учения. И Вавилон придобива сила. Няма средно положение. Или Вавилон просперира и Божия народ е в плен, или Божият народ просперира и Вавилон е паднал. И Бог прогнозира, предрича падането на Вавилон в крайна сметка. И вековната борба ще приключи чрез пълна изява на истината по отношение на Бога и Неговия закон. Бог да ни благослови да бъдем мощни работници в изявата на истината, да я виждаме такава каквато е, да не се подаваме на примамките на Вавилон, среброто, златото и богатствата, и да не продаваме нашите души по толкова евтин начин, защото ние сме били с твърде висока цена купени. Цената е кръст.
Цената е животът на Божия Син, който ни е избавил от всичко фалшиво и ни е отворил едни необятни съкровища на истината, за да получим мир с Бога и да живеем вечно с Него. Амин.